Здравейте на всички, аз съм Телабеги. Добре дошли във втори епизод, мисля, че от моето Майнкрафт оцеляване. Ама и тъй, Не, втори. Абе. Велите се гасят. И между другото играя с шейдъри. Шейдъри. Един текстчър пък. О, здраво. Да, се радвам да тега. Кома бие. Къв си. И мичат съгна. Ще махна чудовището да не пречат. И ще ви покажа. Сложих тук малко прати. Такива. Така. Направих тези ферми за крави. Питалнита. Да се увира се. Фермата. Всичко яко изглежда с шейдера. Едно това не може да. И тук всичко е горе-долу почти като желе. Желе. Да, почти като желе. Да. Защото като духа вятър, това също го духа. Смеча ги чупя, защото има лутинг. Повече се чупи. Ние днеска закъсняхме, защото ходихме да се постригва, нали? Това е тъпа история. Не говоря. Ама закъснях малко. Едно вече порасна. Упс. Направих, как се казах, тази ферма. На една къща. Ето тук. И от сега нататък тази къща ще е моята. Хубава къща. Тук са буклуците. Трябва да сложа табелки. Буклуци или лайна. Лайна. А тук са ми ценните неща, като руди и така нататък. И ако говоря малко така, малко тихо, това е, защото не съм свикнал от няколко дни качвам. Айде. Не сега. Сега ще размножа малко крави. Да, махнете се. Тук не е място. Да, влез. Абе, махнете се. Тихо, хвати. Някой да иска да ме убие? Ти? Някой? Така си мислиш. Сори, не може. Бебето. Бъкам от края. Че пускате, ли? Да. Като обичат, искаш стрим. Сега някой? Не ги убивай! Да, не се разхождай. Нали за това е фермата без тели.
Значи, може да ставаш някакво. Колко? 34. Мгм. Който гледа Heaven Blue, той е страхотен. Нали? И също, ако гледа мене, ако гледа този клип, да знае, че съм голям фен. Айде. Нагоре. Тук село ли се открива? Мгм. Направих аз няколко клипа, обаче не се включиха нещо и така. Не се включи някой. Направи човек. Какво да правя? Не правя. Да, между другото, някой ми питах. Тоест, вау, бронто ме почти изхабена. Сега забелязвам. Някои хора ме питаха как толкова бързо намерих диаманти. Това аз го научих пак от Хеван. Копаем до 18, до 11 или 12. И намери няколко 6. Около 26. Копаем до 11 или 8 ниво. Аз копах до 8. Само, че така, тук нали знаете, че няма нива в Minecraft Pocket Editions. И за това се копайте си надолу и когато ви се стори малко дълбоко, разкопавайте. Гледате, че редстоун е тук. В смисъл, когато гледате, че има редстоун, това значи, че сте стигнали до определено ниво. Вау, виж кояка. Между другото, не знам как, но Silk Touch 43 Watt. Това току-що го разбрах. Вижда малко дърво. Да. Що се пускам този Shift 2. Ама шейдерите е страхотно. Де се скляри? Вау, откъде са ми те? Откъде са те? Листа, бе. Да, имам Silk Touch. Между другото, вече на истинската Майнкрафт има вече бая нови снапшотове. И както сега е... Мати, я уже една чиква отгоре за глава. Нямам затик. Но там е интересно каквото и дърво. Или Направи. от мъглата, или такова ледено. Не, това дет ми ще го направи. Ще видим. Огромно. Огромен път. В тази пещера, дето ще се прибия. Бати, аз на лаптопа аз на лаптопа на мишто на Майнкрафт на Ешко мога да правя. Какво? Да си взимам ползване. На щотка мога да си пишам. На щотка мога да си... Втико сега, сега. На щотка мога да Това ми беше една от първите пещери. Буквално от първите. Брат, на щотка мога да взимам ползване. Знам, само че тихо. Написвам... Добре, разета. Откъде си взимаш ползване? Бери ги. Сега да е. Привикам в Ендерман. Ми се проверя нещо, де точно не така върви, обаче по-надолу.
Така че. А това е друго. Всъщност ще отида нататък и ще видя някакво село дали има. Ще видя едно яко, ако имаше такова. Ако, например, имате Iron меч и после и в крафтинга го слагате и просто ви връща всички материали, с които са направени. Ако е напълно durability. Всъщност, аз на къде ходя, бе? И нататък има повече. Да, тук ще е яко, ако построя нещо. Тъпа пещера. Бля? Това даже не го видях. Кое е? На пещера. А сигурно ще има. Пясъчно село? Не. Той хедър е страхотно. Шугра кейна ще го взема. Какво че е? Като ми трябва. Ако има нещо, правя ще enchanting table. Ако не ми заходи. Май видях. Не се боя да се изгубя, защото имам такова. Меч. Не, ти пак меч. Защото мога да се телепортна, когато си искам. В холмето си. Ето сел. Йеее! Виждам го от тук. Да, е. Фил. Взимай багажа от... Взимай багажа, брат. Брат, взимай багажа от Какъв багаж, бе? От твоята къща. Що? Не ми трябва село на мене. Не ми трябва сега всичко да взимам, пак да развалям кравите, да взимам всичко. Ще не бая време. Тъй, стигнахме до селото. И така. Още ще приключа епизода и тук. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, дайте един лайк и чао!